А сега искам да мина към отчета и да започна с първия въпрос. Защо правя този отчет? И отговорът е изключително лесен на това. Отчета се прави заради вас, заради хората от Стара Загора, защото гражданите на нашия град трябва да знаят за какво се харчат техните средства. Те имат правото да участват в своето местно самоуправление, да дават предложения, да вземат решения. И ще започна с това, че това, което казвам, не е само на думи. Тази година проведохме един изключително тежък референдум, който беше за бъдещето на квартал Бедечка. Трябва да ви кажа, че това е един изключително тежък, може би най-тежкият казус за Стара Загора през последните години, тъй като касае над 250, около 300 декара земя, която по първоначални така възприятия от общината трябваше да бъде застроена. Но виждате, че ние се съобразихме с мнението на болшинството от хората, които искат това да остане паркова територия. И това е истината. Ако там се беше получило строителство, имаше голяма опасност да се загуби зеленината и дърветата, които са в този парк. Смятам, че поехме правилна посока. Да, трудно е. Но хората, които искаха да строят там, ще намерим друго решение, ще дадем друга алтернатива, за да може да се запази баланса. И това е било решението, преди което е трябвало да бъде взето преди 16-17 години, когато всъщност са били настанени на тези земи тогава собствениците. Разбира се, след като отговорихме на въпроса защо правим отчета, е много важно да преценим обстановката, в която в днешно време живеем въобще и всички работим. Въобще човек да се занимава с обществена работа в 21 век е голямо предизвикателство. Тук виждам Иван Колев, който ми беше колега между другото в парламента и който е човек от бизнеса и който много добре знае какво означава да влезеш в политиката, човек какво губи и съответно какво печели. Но това беше само кратко отклонение извън темата. Исках да кажа следното, че в днешно време комуникациите са страшно така развити, бързи и във всеки един момент хората знаят какво се случва, могат да обменят информация, да сравняват, да гледат, да преценят. В днешно време има и много слухове, фалшиви новини, които се разпространяват чрез социалните мрежи, чрез различните форми на комуникация и много внимателно всички трябва да боравим с цялата тази информация, която получаваме, защото тя не винаги е актуална и истина. Така че в тази обстановка, в която работим, ние всеки ден трябва да се борим отделно от проблемите и с това. Какво се говори за общината, какви проблеми има, какви, ако щете, и слухове се разпространяват. Защото имиджа на общината е имиджа и на нашия град. И затова ние през последната година и през всички останали сме се борили на първо място за имиджа на нашия град. И тук искам да вляза в една друга тема. И това е, че преди няколко седмици ние загубихме Евгений Желев, който беше бивш кмет на Стара Загора, който беше една личност, която мисля, че нашия град дълго ще помни и който винаги е казвал, че Стара Загора трябва да е над всичко. В този смисъл ние сме се опитвали през цялото време, в което работим, да не делим хората на партийни принадлежности, да направим така, че града да бъде обединен около каузата Стара Загора да върви напред и по-скоро сме търсили едно обединение, което да бъде ако щете и между политическите партии, без значение дали те са в ляво, в центъра или в дясно, което да не бъде, разбира се, обединение върху това да как да злоупотребим с властта, която имаме,
а по-скоро е било обединение, което да търси как заедно да се борим с проблемите. Защото проблемите в един град са много. Все още България не е достатъчно богата държава, за да може да се справи с всички предизвикателства, които имаме. Ако социалният статус на хората беше достатъчно висок и съответно ние можехме да събираме повече данъци, тогава много от тези проблеми, които ежедневно виждаме, нямаше да ги има на лице. Просто щеше да има ресурс за тяхното решаване. Но все още ние сме в дъното, за съжаление, на Европа по отношение на социален статус и това е една сериозна национална кауза, която всички трябва да търсим, как да се справим с бедността и с проблемите по повишаване на доходите. Знаете и възрастните хора в какво състояние са. И за това ние не можем да ги обременим с данъци, които са непосилни, за да може общината да се реши проблемите. И от тук вече ще започне конкретно по политиките на общината. По отношение на финансовата политика, вече 5 години ние не сме вдигали нито данък сгради, нито такса смет, въобще никакви данъци и такси, които общината събира. Защо е важно това? Важно е, защото знаете, че всяка година има така определено повишаване в колкото и малко да е в социалния статус на хората. И ако ние всяка година, пък пропорционално на това, повишаваме данъците, ние ще изядем всъщност това повишение, което хората получават, било на пенсии, на заплати или на каквото и да е. Така че общината е спазвала една отговорна политика, макар и да не е специално за нас най-добрата, защото знаете, че всеки иска да може да събира повече средства. Но ние сме се съобразявали с социалния статус на хората, с това, че те нямат достатъчно възможности и само ще ви цитирам някои цифри. По отношение на данък сгради, тъй като благодаря на госпожа Ганева, нашия финансист, който ви направи една много коректна справка, за да сравните промилите на данък сгради, например. Благоевград 1,9, Бургас 1,75, Варна 2, Велико Търново 2,5, Видин 1,2, Враца 1,5, Пазарджик 1,7, Пловдив 1,8, Столична община 1,875, Ямбол 1,98 и Стара Загора 1,45. Тоест ние сме с най-ниската ставка за данък сгради, която в момента има от големите градове в България. По отношение на такса смет, знаете, че ние също поддържаме най-ниската ставка, особено за бизнеса. Може да проверите в цяла България има ли по-ниска ставка за такса смет от Стара Загора. За сравнение, мога да ви цитирам цифри, в Столична община включително е 10, Стара Загора е 3,5. Което сами разбирате, че ние сме се лишили от едни приходи в общината, в сравнение с другите общини, но сме дали възможност на хората, които работят в Стара Загора, да запазят тези приходи за себе си и да могат те да ги похарчат както решат. За сметка на това сме работили много по-активно по европейските фондове и сега, когато ги има, ние да се възползваме в максимална степен от това, да привлечем външен ресурс за решаването на тези проблеми. Така, започваме с програмата по енергийна ефективност. Знаете, че правителството гласува тази програма да се изпълнява в България, да бъдат санирани една голяма част от сградите, с което хората да пестят пари за отопление, съответно да изглеждат по-добре сградите и освен това пък и бизнеса по този начин има и повече работа. Виждате, че през последната година почти не остана фирма в Стара Загора, която да не е работила по санирането, тъй като има страшно много обекти. Има 75 обновени, санирани вече жилищни сгради в Стара Загора. Старали сме се, тъй като знам, че по програмата има много спекулации, старали сме се това да бъде на необходимото качество. Днес дори разговаряхме с заместник мета
и ние ще направим един пълен анализ на всички блокове, коя фирма как се е изправила. И мога да ви уверя, че никой няма да бъде допуснат да си остави ръцете по блоковете, които се санират в Стара Загора. И ако някъде има забележки, те ще бъдат поправени и съответно фирмите санкционирани, защото така е редно да бъде и да знаят, че има сериозен контрол. В отношение на цените на саниране, в Стара Загора са едни от най-низките. Много хора от бизнеса ще ми кажат, не се гордейте с най-низките цени, защото те не винаги са най-доброто. Но пък не мога и да се съглася, че има общини, които пък се гордеят с цени, които са двойно и тройно над нормалното, което означава вече, че там се пилее обществен ресурс. Затова смятам, че ние сме запазили така една относителна стабилност в това да постигнем на добра цена, едно добро качество по отношение на санирането и да има добър ефект. Разбира се, има няколко блока, които виждам, че и във Фейсбук, тъй като виждам, че има представители на Фейсбук групите, се коментираха по отношение на цветовете в Стара Загора, дали не са много шарени. Това вече ще оставим въпрос на архитектите да преценят, за да може да кажат дали е спазен облика на Стара Загора. Но преминаваме към един хубав проект, който е за центъра на Стара Загора. Както ви казах, по европейските програми ние ще гледаме да направим всичко възможно да решим големите инфраструктурни проблеми на Стара Загора. Много хора казват защо центъра трябва да се направи, защото всеки един хубав европейски град има хубав център. Няма град, който може би и вие сте посещавали в Европа или в света, който да има самочувствие да се нарече добър град за живеене, който да няма добра пешеходна зона, а не просто една затворена улица с две табели и два знака. Така че Стара Загора има нужда от това за своето самочувствие, за облика си и проекта, който е направен от младите архитекти на Стара Загора, които бяха избрани след обществена поръчка, мисля, че е достатъчно добър. Той е с много качествени материали, с гранит, разбира се, виждате с фонтани, с площад пред общината, който може да се използва за различни събития, с пейки, места за отдих, с места за младите хора, за изяви. Въобще един хубав център ще се получи. Надявам се до края на следващата година да го видим всички и ние ще следим да бъде изпълнен качествено този проект. По-нататък продължаваме с обновяването на парка Язмото. Парка Язмото е емблематичен парк за Стара Загора. Знаете, че той е създаден от митрополит Методий Косев. Неговото значение за града няма смисъл дори да го коментираме, той е огромно. Там всеки ден се разхождат хиляди възрастни, млади хора, въобще всякакъв тип възрастов от населението. И затова в проекта, който е направен, който между другото отново има старозагорски екип вътре, който работи, смятам, че са достатъчно добри професионалисти, за да са направили проект, който да направи така, че да покрие изискванията на всички тези възрастови групи, които ще посещават парк. Имаше някои проблеми, свързани с това, че имаше протест против този проект от така наречените наследници на Методий Косев, във връзка с това, че в парка не трябва да има детски площадки, пък не трябвало да се възстановяват някои алеи и трябва да се запази един автентичен облик. Нищо от автентичния облик на парка няма да бъде разрушено. Той ще бъде възстановен в вида, в който всички го познаваме, но той има нужда от това обновяване. Всеки от вас е разхождал по алеите, видял е, че напоителните системи не работят на много места, че шадраванчетата не работят, че има нужда някои стълби да се поправят, има камъни изварени. Въобще има много проблеми, които трябва да се решат. По озеленяването също има проблеми, които трябва да бъдат решени. Това ще направи този проект. Той няма да разруши Язмото, както се опитаха да представят в своите отворени писма. Мисля, че в нашите архитекти са достатъчно образовани и достатъчно компетентни, за да знаят по-добре
какво е онова, което има нужда един съвременен парк, какъвто е Язмото. Така че аз съм сигурен, че този проект ще бъде успешен и хората ще се радват още дълги години на нашия прекрасен парк. Имаме проект, знаете, и за разширение на парк Артилерийски. Този проект смятам, че също ще бъде много хубав за Стара Загора, защото в западната част на града, преди да започнем да създаваме този парк, нямаше големи територии, в които хората да могат да се разхождат, да почиват и въобще те нямаха такъв парк, какъвто заслужава да имат хората, които живеят в тази част на града. Това са спалните на Стара Загора, така може да ги наречем, Железник, Казански, Три Чучура, Север, Три Чучура Център, Три Чучура Юг, всички тези квартали се възползват от този парк. Той ще бъде изграден с средства от националния бюджет. Имаме уверението на премиера, че около 4 милиона и 600 мисля, че е сумата, която трябва за довършването, като плюс това ще бъде направено и преминаването на улица Христо Ботев през новия парк, ще мине през квартала и ще стигне до руския пазар, така наречен руски пазар. Преминаваме към модернизирането на учебните заведения в Стара Загора. Тук има много представители на детските градини, на детските ясли, на училищата. И те знаят колко е важно децата да живеят и да бъдат отглеждани в добра среда. А и на тях, разбира се, е по-приятно да работят в обновени сгради, отколкото в онези стари, неремонтирани от може би 40-50 години здания. В началото на първия мандат още направихме една сериозна обиколка на всички тези учебни заведения и да ви кажа честно, беше отчайващо положението, защото много голяма част от тях от построяването си не бяха ремонтирани. Имаше само един добре направен и успешно изпълнен проект, това беше за децата от Стара Загора, благодарение на който бяха ремонтирани няколко училища и те бяха в добро състояние, що се отнася до останалите. Те бяха буквално в трагично положение. И все още има някои, които са такива. Но, благодарение на европейските пари, в момента можем да обновим Търговската гимназия, ветеринарния техникум, както и разбира се Сол Железник, което ще тръгне съвсем скоро. От девето основно очакваме. Иван Вазов, училището също трябва да бъде ремонтирано. Ромен Ролан, математическата гимназия, знаете, че я ремонтирахме при близо две години. И Кирил Христов беше министър при няколко седмици на образованието и той с удоволствие посети това училище и ние всички се гордеем, когато има добра и красива среда на живеене в Стара Загора. Така че по отношение на образованието ще продължат да се инвестират доста средства. Също така ОДЗ Звънче ще бъде ремонтирано, приключи обществената поръчка, така че мисля, че до края на мандата ще имаме една обновена образователна инфраструктура. Сол Железни, както ви казах, Звънче, Звездица, ОДЗ. Това, което направихме през тази година, бяха довършване на кръговото движение при Била, което, мисля, в Facebook групите имаше страшно много опоненти, които казваха, че ако кръговото движение бъде пуснато, задръстванията ще ли да бъдат в пъти по-големи от това, което светофарите правеха преди това. Само че след като пуснахме кръговото движение, се видя, че няма и дори 2-3 коли да се задържат по него. И мисля, че това е един успешен проект, който дълги години очакваше Стара Загора да бъде направен. В момента я няма тази етапа, която я имаше преди. Онова, по което сега трябва да работим много активно и което вече имаме договор с изпълнител, това е моста, който е над ЖП Прелеза, който свързва центъра с квартал Колюганчев и който в момента е с три ленти. Очевидно е за всеки в 5 часа, че там се получават големи задръствания.
Първото, което ще направим е да разширим моста и да стане с 4 ленти. Ще бъдат изградени две кръгови движения по Славянска долу, за да може да там да се разтовари трафика и да може включването на тези, които искат да се включат в Славянска, да бъде много по-лесно. И освен това, по улица Патриарх Евтими, при пресечката с Христо Ботев, ще бъде направена една допълнителна лента, тъй като там тротуара е доста по-широк, която допълнителна лента ще изкарва движението надясно по Христо Ботев, с, както вече казах, с допълнителна лента, защото там и там ще останат две ленти за движение направо, което ще разтоваря в голяма степен тапата, която се получава при това кръстовище. Кръговите движения са най-доброто решение, знаете и от европейския опит, за разтоварване на трафика. И другото добро решение са интелигентните светофари, за които ще поговорим по-късно, и които в зависимост от там, където има по-голяма натовареност по кръстовищата, ще пропускат съответно и по-дълго време, като секунди, зелената светлина. При стадион Берое, това, което пропуснах, направихме също кръгово движение, там си го имаше, но имаше нужда да бъде реконструирано, затова получихме също много критики. Аз вече съм свикнал и не обръщаме внимание на онези, които, на онези критики, които са неоснователни, защото имаше нужда от регулация това кръгово движение, там особено след мачове минават хиляди хора. И както беше преди, беше просто късмет, че нямаше инциденти. Докато в момента си има пешеходни пътеки, има се места за пресичане, автомобилите знаят, в зависимост от това къде иска да се включат, къде да отидат, и смятам, че е направено както трябва. Това, което вече ви казах, е по отношение на кръговото набила. Схемата, която виждате в дясно, за първи път може би я показваме. Това е начинът, по който ще изглежда, с 4 ленти, с включването в кръговите движения, които ще бъдат направени по Славянска. И вече по-напред ще има допълнителна лента за Патриарх Евтими на пресечката с Христо Ботев. По отношение на градския транспорт, превозните средства се обновиха. Купихме нови автобуси, нови тролеи и смятам, че хората са доволни от тях и като качество. Между другото, запазихме цената на билет, която в София продължава да бъде 1,60, в Стара Загора е 1 лев. Въпреки че знаете, че там много по-доходоносно е да имаш градския транспорт в София, защото там се возят хиляди хора всеки ден, дори автобусите, знаете, че понякога ни достигат и са претъпкани. И много по-натоварващо за общинския бюджет е да се поддържа градски транспорт в Стара Загора, тъй като се налага включително да пътуват и на големи разстояния до всички села. В София няма села, които да бъдат обслужвани, или няма поне такива като нашите. Например, село Пъстрово е, знаете, на колко километра от Стара Загора, а в същото време там живеят официално 50 души. Тоест, ние сме длъжни да поддържаме един градски транспорт, но той е нерентабилен, той е губещ. По същия начин е и с събирането на отпадъците. Ако сметнем на човек какво плаща Стара Загора на почистващата фирма, ще излезе, че е в пъти по-малко от това, което се плаща в София на почистващата фирма. Правя го това сравнение, за да разберете, че ние наистина се опитваме да бъдем максимално ефективни в онова, което правим. А мисля, че в София е по-лесно да се събира отпадъка, поради простата причина, че има там повече големи квартали, в които просто се минава, събира се така отпадъка и има много плащащи такса смет. Докато в нашите села, пак ще ги посоча като пример, не за да се оправдаваме за нещо, просто за да знаете каква е картината и за да разберете, че има неравнопоставеност в начина, по който са уредени така местните власти на различните места. Стара Загора има 51 села, ние от Яворово трябва да возим отпадъка
до, или може би не е най-удачен пример, не от Яворово, но ще ви кажа в другата посока, тъй като в момента при Ракитница е депото за отпадъци. Ние трябва да возим от Руманя, което ни е примерно последното село в тази посока. Трябва да си закараме отпадъка до регионалното депо за отпадъци, което е при Ракитница. Докато, а от Руманя знаете колко такса смет събираме? Почти никаква. Защото един селски имот, данъчната му оценка е много ниска, съответно оттам промилите те са ниски и сигурно за по 3, 4, 5 лева на къща става въпрос. Ние трябва постоянно да правим курсове до там, което натоварва града. Това искам да кажа. София няма села, Пловдив няма села, там си возят само в града, събират данъци само от града и е много по лесно всичко това да се случва, много по-ненатоварващо бюджет. Затова за градския транспорт оплеснах се малко от темата, но трябваше да го обясня. Ние сме запазили при една сравнително ниска цена на билетите и картите, една добра услуга на този етап и дружеството ни не е губещо, а успява да се справи с всички предизвикателства, които има. По спирките имаме табла, които показват след колко време ще пристигне следващото превозно средство. Онова, което ни трябва в момента е автоматичната система за таксуване. Вместо да имаме вътре контролерки, които да гонят хората в автобуса да си платят билета, ще направим културно всичко това да става. От първата врата да се влиза в градския транспорт и от задната да се излиза, като при влизане се чекира билета или електронната карта, която ще носи всеки пътник в себе си. Ще има машини, които да се продават билетите в тях, по спирките, за да могат хората да си ги купуват. Срещу монети, съответно срещу банкноти. Така че това ще бъде уредено с проекта, който сега предстои да изпълним през следващата година. Освен това ще имаме нови светофари, които ще бъдат с пропускливост, с предимство там, където е по-голям трафика. И отделно от това ще има и видеонаблюдение, което предстои да бъде изградено. Между другото искам да знаете, че не съм от хората, които да хвалят безпричинно просто така някой, но искам да похваля областния управител на Стара Загора и директора на полицията, с който започнахме много активно да работим от няколко месеца по това да отворим още един участък в Стара Загора, който ще бъде в близо до квартал Лозенец. Знаете, че там има проблеми с обществения ред и благодарение на този участък очакваме едни по-добри резултати. И другото много важно е, че от този месец още ще има инсталирани, мисля, че 15 камери, нали толкова бях? На 15 места в града ще бъдат инсталирани по кръстовищата камери, които да следят преминаващия трафик, което ще помогне сериозно на полицията при разрешаването на различни случаи от тяхната компетентност. Спомняте си, дори на Славянска имаше миналата година ударен човек и поради факта, че няма камери, много трудно го намериха, в крайна сметка отново по една камера от видеонаблюдението, която беше на частен обект. Така че това показва, че видеонаблюдението е бъдещето на градовете, на сигурността на градовете и Стара Загора не трябва да изостава, а трябва да го направим възможно най-скоро. На нашите депутати разчитаме да прокарат една поправка в закона, която отдавна се опитваме да направим и това е общините да могат да го обявят по закона за движение по пътищата. Много хора ще кажат, вече съм чел и коментари в тази посока, между другото, че ние го искаме, за да можем да събираме приходи и едва ли не пак да напълним бюджета от това. Не е това целта. Целта е друга. В момента, когато стане инцидент някъде, хората се вдигат на бунт и казват, елате и сложете гърбица на другия ден. Само, че това не е решението. Къде в Европа има толкова гърбици, колкото в Стара Загора? Следващата мярка не знам каква е. Трябва сигурно и стени да изграждаме по кръстовищата, и за да може да няма такива инциденти. И затова си има
традиционно измислени начини, по които да става контрола. А това е с поставяне на камери и с санкции. Но тъй като ние сме разговаряли с директора на полицията, те нямат бюджет в рамките на областната дирекция, за да поставят камери. В смисъл, не им е отпуснат такъв. В същото време, ние на местно ниво пък трябва да се борим с проблема. Тогава какво по-логично от това? Да дадат възможност на кметовете да глобяват по закона за движение по пътищата и ние с решение на Общински съвет да гласуваме, например, 100 000 лева, за да поставим няколко камери на ключови кръстовища в Стара Загора, така че да контролираме скоростта. Така Патриарх Евтимий няма да карат вечер с 150. И на моста знаете, че редовно стават инциденти, при които загиват и хора. Даже при няколко месеца, мисля, че загина едно младо момче, точно на моста към Колюганчево. Поради факта, че там няма какво да контролира, особено вечер. В същото време много хора казват, защо полицията не контролира това, или пък защо общинска полиция не се е намесила, защо ги няма в парковете. Ами защото щата не е достатъчно голям. И тук е директора на полицията и той може да ви каже. Когато няма достатъчно хора, за да контролират всичко това, а и не е нужно да има. Трябва да има видеонаблюдение, трябва да има съвременни методи за контрол върху всичко това. И в случая, при контрола на скоростта, ние разчитаме на това, че КАТ, евентуално, с наличния ресурс ще контролира. Но те, кое по-напред да контролират? Магистралата ли? Пияните шофьори вечер? И куп други проблеми. Миналата година знаете, че много голяма част от хората бяха пратени по границата. Така че най-логично е да се даде възможност на кметовете да контролират, да си поставим камери и по този начин ще намалим, смятам, произшествията в градовете в България. Нещо, което в момента не можем да правим. Госпожа Ганева, може би, малко ще стане лошо като чуя, че трябва да търсим и всички да ги глобяваме и за това, но мисля, че това е редно да се направи. Това, което извършихме през тази година, е реконструкция на канализационната и водопроводна мрежа в квартал 3 Чучура Север. Това е един допълнителен ресурс, който ние всяка година се възползваме от него. В ПУДОС знаете, че се отпускат пари. Преди това беше Самара 3, за която взехме средства за подмяна на водопроводи, канализации. Мисля, че Самара 3 стана един образцов квартал в момента, с нови улици, тротуари. Направихме една част от междублоковите пространства, до година ще довършим и останалите. Квартал 3 Чучура Север беше много зле от тази гледна точка. Водопроводите, канализацията бяха стари. Господин Райков е тук от ВИК дружеството. Той може да ви потвърди в какво състояние заварихме мрежата там. Мисля, че с общи усилия успяхме да направим така, че там да няма аварии, да няма допълнителни ремонти и пътната настилка да бъде в хубав вид, за която дадохме и общински средства. А през следващата година ще бъдат направени и тротуарите, ще бъдат довършени всъщност и ще бъдат направени подходите към блоковете и също така междублоковите пространства в квартал 3 Чучура Север. Така че от един крайен квартал той ще се превърне в едно хубаво място и уличното осветление трябва да подменим на много места, защото не е в добро състояние в момента. А сега сме подали пък проект за Самара 1. Там е имало много оплаквания към нас, защо винаги стигате до ЖП линията, до Наталия, а пък нататък не продължавате с ремонтите. Поради тази причина, че там водопроводи и канализации не са подменени и просто е безмислено да ремонтираме ние тротуарите и пътната настилка, преди да сме оправили подземната инфраструктура. Така че това предстои да се случи през следващата година. Ремонтирахме много междублокови пространства, паркинги, тротуари, улични настилки. Мисля, че в голяма степен с ВИК успяхме да изградим партньорство,
Така че, нали, имаше една смешка, която се разпространява, че ремонтите в България са преди ВИК да разкопае наново това, което е вече ремонтирано. Всъщност асфалта е настилката, която се полага преди ВИК да си направи ремонта. Така че, мисля, че в голяма степен сме преодолели това. Има частични само на ремонтирани улици и аварии, които се получават. Те не са по наша вина, разбира се. Опитваме се да направим така, че всички клонове, които знае ВИК-то, да бъдат подменени предварително и настилките да бъдат запазени в добър вид. Изградихме две междинни автогари, които са в двата края на града. Едната е в Зора, другата е в Железник. Защо са необходими те? Защото вече ви казах, че в двете посоки, в които пътува градския транспорт, всъщност градския транспорт на Стара Загора трябва да свършва до пределите на града. Или в дадени случаи Богомилово, както имаме там градския транспорт, който обслужва, защото ние не може с големите градски автобуси да обслужваме и селата, които са от общината. Така че в градската мрежа хората се придвижват, който иска да стигне до селата в източната част, отива на междинната автогара и оттам се качва на бус, с който пътува до съответното населено място, като бусовете са така в добро състояние, но благодарение на тях общината не губи голям ресурс, защото иначе голям автобус трябва да пътува, да харчи много средства, за да стигне до едно малко населено място, в което няма достатъчен брой пътуващи. По същия начин е в западната част, при Железник, отново има претоварване на пътниците. Направили сме комбинирани карти и билети, така че да не им се отрази това върху крайната цена. Тоест, общото пътуване като стойност не се променя. Но просто хората трябва да се качат от едното превозно средство на другото, за да може да издържи нашето дружество. То трябва да работи ефективно. Ние без това го дотираме в момента от общината за пенсионери, ученици. Мисля, че има малко общини в страната, в които има такава дотация за учащи и за пенсионери. Господин Николов е тук. Той може да каже, ако има някъде по-различна политика. Но мисля, че това, което правим ние, е добро към момента. В селата сме направили отново доста ремонти. В момента се, между другото, много хора казват, в града се прави много, обаче селата са изоставени. Представете си обратната теза. Да кажат, в селата се прави много, обаче града е изоставен. Все пак в града живеят 50 хиляди души. А в селата са 20 на хиляди. Поне по официални данни. Ние не може в един блок, в който живеят няколко стотин души и в който знаете, че има кални пространства от години, каквито случаи сме имали с знат търговската гимназия, знаете, там имаше едно междублоково в много тежко положение. Също така на доста други места в града. Има блокове, в които живеят повече хора, отколкото в едно село. Ами нормално е ние като приоритет да търсим, да оправим там, където има по-голям обществен интерес, отколкото да оправим улиците в някое село, в което живеят 100-200 човека. Не, че те не са важни. Важни са. Но човек трябва да има приоритети. Говорихме в началото, че ресурса не е достатъчен. А когато не е достатъчен и вие в собствения си бюджет на семейството, не може да купите винаги всичко, а взимате това, което е най-важно и ще помогне най-много, за да бъдете добре. Така че направени са ремонти в селата Казанка, Арнаутито, Еленино, Колена, Маджерето, Могила, Памукчи. Поддържаме читалищата, кметствата, мисля, в едно добро състояние. Най-голям проблем по селата е пътната инфраструктура. Има улици там, които никога не са направени, или пък ако са направени, то е било преди 30-40 години, вече с асфалта е толкова изронен, че почти го няма.
И за това ще правим поетапно, по-малко, това, което е възможно, но чудеса не мога да обещая, че в селата ще се случат през следващите 2 години. Поради простата причина, че няма достатъчно ресурс, за да се обърне и там внимание. Или в, не поне в тази степен, в която всички искат. Това са част от ремонтите по селата, които са извършени. Въпреки всичко, се стараем да правим и нови улици. Змейово, Богомилово, Калитиново, Хрищени. Направихме реконструкцията на пътя, Ловец, Борово, който беше в много лошо състояние. Там има още 2 отсечки. Следващата година ще продължим до Михайлово. Това разговаряхме с заместник кмета преди няколко дни, за да оправим и там пътя, който е в много тежко състояние. Преминаваме към регионалната система за управление на отпадъците. Между другото, никой в Стара Загора не усети, че успяхме да изградим сепарираща инсталация от една страна, от друга страна регионална система за управление на отпадъците. Казвам не усети, защото най-важният начин, по който усещат хората, това е с вдигане на таксите. Ние не сме вдигнали таксите, въпреки новите услуги, които предлагаме. Новата услуга е да не изхвърляме на Мандра Баир, бившето сметище, което знаете, че отпадъка просто се изхвърля на полето и после замърсява почвата, водата. Вече има регионална система, която е изградена. Има си оператор избран. Той работи там и въпреки това успяваме да се справим с таксите, които събираме към момента и да извършваме тази дейност, както и дейността по сепариране на отпадък. Бяха ремонтирани салоните в детска ясла номер 1, 13-то основно, Георги Райчев, Максим Горки, някои в момента вървят. Беше ремонтиран басейна. Отнесохме много критики за забавянето, но наистина конструкцията на сградата беше в лошо състояние. Имаше немърливост в началото и на самите проектанти, които са от Пловдив и бяха избрани с обществена поръчка. Няма как това също да не го отбележим. Говорили сме го няколко пъти и с заместник кмета, които просто бяха подходили твърде първоначално подценяващи въпроса. Впоследствие обаче намерихме читав човек, който успя да работи сериозно върху конструкцията и накрая да завършим басейна и да го съхраним за още доста години експлоатация. Беше направена залата по художествена гимнастика, също така залата по бокс и залата по борба. Зала Дезил беше ремонтирана, дори преди няколко седмици приключи ремонта. Виждате в момента как изглежда. Другото, което мога да кажа, като виждаме тези обновени зали, е това, че ние успяхме да ги напълним с съдържание. В голяма степен виждам, че в България всеки се стреми да си построи спортна или концертна зала и е много модерно. Включително в Шумен бяха отпуснати 9 милиона, мисля. Веднъж прочетох едно решение на Министерски съвет, че се дават 9 милиона за зала в Шумен. И се запитах с кой ли пък спорт е толкова изместен Шумен, че 9 милиона за спортна зала да се дават. И аз лично не можах да се отговоря. Ако някой от вас може да се сети с баскетбола, има представители тук, които могат да ви кажат на какво ниво е. А ние през последните 5 години успяхме да направим така, че Стара Загора да има мъжки елитен баскетбол. Тук е Ясен Начев, не знам Кифев дали е в... Да. Но отбора ни е много добър. Взехме купата на България, взехме Балканската купа, суперкупата спечелихме, бихме Лукойл, което си е много голямо постижение. При жените успяхме да представим също Стара Загора в баскетбола, много достойно в Адриатическата лига, в първенството също. Вярвам, че тази година ще бъдат още по-успешни. А от тази година имаме и така елитен волейболен отбор при жените.
които се състезават в спортната зала на Иван Вазов. И мисля, че Стара Загора има много по-голямо основание да се построи нова зала, отколкото много голяма част от градовете, на които бяха отпуснати пари. И това е наша обща задача, да се борим с Камарата на архитектите, тъй като видях, че господин Киряков е в залата. Ни предстои през тази година, 2018, да обявим конкурс за изграждане на голяма спортна зала в Стара Загора. Затова в сътрудничество главният архитект на Стара Загора с строителното направление и с Камарата на архитектите ще трябва да подготвят този конкурс. Ние първоначално допуснахме една грешка, първия мандат, и това беше да не обявяваме конкурси за тези обекти, които са значими за града. Но в последствие осъзнахме, че това не е правилно решение и се съгласихме с Камарата, че за всеки един емблематичен обект за Стара Загора трябва да си има конкурс. И така постъпихме и с концертната зала, която така ще и с Руския пазар сега. Мисля, че беше ли обявен конкурс? Не е още обявен конкурс. Така че всички тези обекти ще бъдат направени посредством конкурс, за да бъде избрана най-добрата идея, която архитектите имат за всеки един обект. Що се отнася до парковете, там направихме една промяна, назначихме един млад човек, който да се занимава с озеленяването на Стара Загора. Той не е завършил озеленяване, но мисля, че с активността си, която показа през последната година, успя значително да подобри озеленяването, зацветяването на града и в същото време да се задвижат различните дейности по почистване на парковете. И смятам, че това ще продължи и в следващите години да правим града по-добър, по-зелен и по-цветен. Вече говорихме за местния референдум, за Бедечка. Това, което се случва към момента, и ще ви дам като актуална информация, дори днес ми изпратиха идентификаторите на имотите, които предстои да ни бъдат прехвърлени от Министерство на отбраната. Като тези имоти са в близост до данъчното и срещу новия мол, казвам го като такива места, които всеки ще ме разбере къде се намират. Ние ще придобием от държавата имоти, които ще дадем на онези собственици в Бедечка, които искат да заменят своя имот за новите. По този начин ще им дадем възможност те да строят и в същото време няма да секат дървета и да нарушат целостта на парка. А виждате наистина, че има много дървета, които не виждам как, просто ако се беше допуснало строителство, как тези дървета, които виждате, щяха да останат. Просто при всяка строителна дейност, знаете, влиза техника, там трябваше и да минава голям булевард, щеше да е трудно да се запази всичко това. Поне ние така сме преценили като управление, че е редно да запазим тази зеленина, ако някой ден реши някое нещо друго, вече е друг въпрос. Продължаваме с един проект, който предстои да бъде направен, това е сградата на метрологията. Тя беше предоставена от държавата на общината преди, мисля, 2 години, може и повече да са, но ние решихме, че в тази сграда ще направим социални жилища. В момента Стара Загора има над 700 общински жилища, но те са разпръснати в целия град. Имаме по един, по два, по три апартамента в някои блокове и повече. И вие се представете как тези 730-40 апартамента може някой да контролира какво се случва в тях ежедневно. И трябва да ви кажа, че в годините почти всички са разграбени. Просто и самите хора, които ги обитават, са обикновено изпаднали хора с нисък социален статус. И въпреки, че между тях има и много хора, които са добросъвестни, които си плащат и наеми, които си поддържат, които ще си живеят там. Има и много недобросъвестни хора, които от малцинствата предимно,
които вземат едно общинско жилище, след няколко дена я няма до грамата, всичко, което е възможно, включително казанчета, батериите на чешмите, въобще всичко е изнесено. И ние няма как да се борим с тази вандалщина, когато имаме 730-40 пръснати жилища в целия град. Затова решихме, че новият акцент на общинската социална политика по отношение на жилищата трябва да бъде да бъдат създадени такива сгради, в които да в случая 100 и колко апартамента ще има тук? 70 и няколко жилища ще има в тази сграда. Тя ще си има домоуправител, ще си има човек, който знае във всеки един момент кой от наемателите не плаща, къде има вандалски прояви и ще можем да ги гоним на време. Такива наематели, които са недобросъвестни. Затова в бъдеще, и понеже виждам, че госпожа Бонева е тук от групата на БСП, заедно с някои представители, моята молба наистина е... Моля? Моята молба към всички общински съветници е да се приеме една програма постепенно общината с изграждането на нови жилища да продава част от старите, които са пръснати в града. Не поради това, че ние искаме да се отървем от проблема, но няма как да се контролира наистина една такава голяма структура от жилища, която е пръсната из целия град. И е много по-добре да строим такива социални комплекси, в които да има отговорност, да се пази, да има ред, защото 55-56 блок в Три Чучура юг има постоянно жалби в общината от хората, които се живеят там, към наематели на общината на тези общински жилища. Защото правят вандалски прояви, да не говорим, че имаме и много, които извършват и криминални прояви, включително ние няма как да го знаем предварително. Когато подадат документи, те са изрядни. Нямат жилища, нямат доходи, нямат съпрузи, не са криминално проявени, но впоследствие ние разбираме, че, например, някоя жена, която е настанена там, се занимава с друг вид услуги. И това ни го дават като сигнал живущите там. И за това, не го казвам за да разсмея залата, но просто за да разберете колко е тежък проблема и че наистина трябва да има преформатиране на тази политика на общината. Много важен акцент, който беше след общинските жилища в метрологията, които ще изградим по програма, това беше госпожа Мария Жекова, която дари една сграда срещу комплекс Верея на общината и която тя иска да се превърне в културен дом. В момента тече проектирането. Мисля, че има пусната процедура. Има избран изпълнител. Да. И в момента се прави проект на тази сграда, тъй като трябваше бързо да се случи. Нейните срокове, знаете, че са, които постави пред общината при дарението, са къси. Тя, мисля, че 2 години беше срока да се разработи проектът и да се реализира. Така че на пролет ще имаме вече готов проект и ще можем да пристъпим към реализация. Беше премахната сградата на Стария съвет. Защо беше премахната? Защото беше вече опасна от една страна. Тя е достатъчно стара сграда. И в същото време мисля, че там се отвори пространството, което преди това не се виждаше от сградата, която беше налична. Когато се ремонтира това пространство, тъй като за него имаме разработен предварително проект, то ще придобие един различен облик. Какво ни спира в момента да направим този проект? Спира ни частната собственост, която е на подземния паркинг на универсалния магазин. За съжаление, този паркинг е бил част от приватизационна сделка за универсалния магазин и е придобит, даже има решение на съда, че е част от тази сделка.
Няма да коментирам как е придобит, но общината, за да изпълни този проект, искаше да си върне паркинга и влезнахме в преговори с собствениците. Само че сумата, която искат те, е прекалено голяма, за да може да ние да я платим. Ние искахме по данъчна оценка, което е нормално и справедливо. Общинския съвет евентуално да вземе решение да откупи този паркинг, да може ние да го възстановим, да го ползва града, но на този етап нямаме успех в разговорите и те ще продължат евентуално през следващите месеци. Междувременно ние сме пуснали към собствениците на паркинга по ЗУТ няколко предписания, които те трябва да спазят, тъй като паркинга вече е опасен. Той трябва, има конструктивно становище, те трябва да предприемат мерки и да си го укрепят, за да може той да стане използваем. През 2017 година Стара Загора беше европейски град на спорта. В Стара Загора се проведоха редица мероприятия. Аз искам да благодаря на всички, които помагат в Стара Загора на спорта, защото е много трудно в днешно време, когато виждате, че всичко е комерциално и всеки се стреми повече към лични успехи, отколкото към общото, да се намерят хора, които да помагат. И тук вече казах няколко човека, и Ясен Начев, Иван Колев, който може би си е тръгнал от залата, който помага на леката атлетика. Виждаме други хора тук, които са свързани с спорта. Динко Михайлов, който сега е в управителния съвет на волейболното дружество, и въобще Трейс като компания, които помагат много на спорта в Стара Загора. Ние успяхме да организираме, смятам, доста добри мероприятия и най-вече да въвлечем младите хора, тези, които, към които най-вече е насочен спорта, да бъдат по-активни, защото в днешно време има много пороци, наркотици, алкохол, ако щете и постоянното стоене пред компютрите и телефоните също е нездравословно. И това, че ние успяхме да накараме стотици деца, хиляди да спортуват и да влязат в залите, мисля, че е само позитив за тях и за техните родители. Това са част от мероприятията. Между другото, днес ми казаха, че госпожа Чахова е била избрана за председател на спортна комисия към Страсбургския клуб, което е нещо много хубаво, защото по този начин, избирайки я за председател там, тя ще има възможност да бъде с един по-висок статут, когато привличаме конкретни мероприятия в Стара Загора. Знаете, че възстановихме Самарско знаме турнира, направихме Балканияди, европейски първенства по лека атлетика, по футбол също. Предстои по волейбол да водим преговори също за такива мероприятия. Въобще, мисля, че това е само позитив за Стара Загора, защото хиляди хора идват при нас, хотелите се пълнят по този начин и все пак хората се оставят парите в нашия град, когато идват, а не обратното. По отношение на културата, знаете, че за нас има няколко приоритета и първия от тях е довършване на музея литература на Стара Загора. С госпожа Сотирова разговаряхме през тази 2018 година да довършим всичко вътре в музея, да може той да бъде подреден и да може да бъде открит официално, защото дълги години знаете, че е проблем, който е нерешен. Ние направихме вече един ремонт, но той не е достатъчен, за да се напълни със съдържание самата сграда. И външно оформление трябва около самата сграда, което сега в момента се проектира. Концертната зала на Синдикалния дом е друг наш приоритет. Просто при всякакви външни продукции, които идват, ако щете и събрание някъде да се направи, в момента няма такава хубава зала, където да стане. Единствено операта
и театъра са местата, в които може да се организира нещо, но е хубаво концертната зала на Синдикалния да бъде обновена и направена по хубав начин. Заедно с това, през тази година направихме и някои ремонти на кукления театър, на музея в момента на покрива тече ремонт, тъй като там имаше теч. С операта направихме една зала за балета, където да могат те да тренират. И въобще не сме спирали да помагаме на културните институции на Стара Загора, тъй като те са изключително важни. Операта бяха много активни през тази година и успяха да се реализират редица мероприятия. Кукления театър отново завоюва награди, художествената галерия ни е прекрасна. Така че Стара Загора определено има в културната сфера с какво да се гордее и да покаже. А и мисля, че доста старозагорци се включиха през тази година в самите мероприятия, които общината организираше, включително 140 годишнината, която направихме на Самарското знаме за 3 март отново, инициативата да се развее българското знаме. И това повдига духа на хората и в крайна сметка е част от духовния живот на Стара Загора.